Мамо, свършила тоалетната хартия, ще ми подадеш ли едно руло? Благодаря. Тате, свършила тоалетната хартия, може да ми подадеш едно руло? Благодаря. Сис, може да ми дадеш едно руло тоалетна хартия, понеже е свършила? Благодаря. Жаки, ще ми да подадеш ли рулото в кухнята е? Благодаря. Шматке, я ми дай рулото, знаеш къде е? Коставе, ето ти рулото. Я дай малко бе. Ама само едно, другите две са за мене. И колкото са свиди.